Здравейте, приятели на Силен БГ. Едно импровизирано клипче ми хрум да направя сега за тренировката ми днес. Правя крос на Младежкия хълм в Пловдив. Виждате какви са условията. Мъгла, сняг и лед отдолу. Но трябва да се поддържа тонус и да се тренира при всякакви условия. Това е просто, искам да ви поздравя така за празниците. С това клипче и хубавия сняг, който не е много, но все пак е нещо. И така, ще се качим горе. Ще направим упражнения на лостовете. И така, трябва да сме в тонус за новата година, когато започваме яко. Поздрави и успех!